Казват, че началото винаги е най-трудно. При американския футбол в България обаче не е достатъчно просто да натиснеш спусъка и да чакаш Нютон да ти свали ябълката от дървото. Ето защо тренировъчният уикенд с участието на треньори от Международната федерация беше изключително ценен. Италианец, испанец и американец дойдоха в София, за да предадат знанията си на тези, които искат да развиват американския футбол у нас. Бях тук и преди 3 години, но сега нещата са много по-добре структурирани и ясни. Очевидно, федерацията ви има конкретни цели и още по-важното – идея как да ги постигне. Никак не е трудно да се преподава този спорт, защото на лагерите ни идват треньори и играчи, които попиват с удоволствие всяка информация, до която стигнат. Така че по-малката популярност на американския футбол по принцип не затруднява нашите проекти. И ако в момента у нас има само един отбор с пълна екипировка и няколко по флаг футбол, то в други южни европейски страни това далеч не е така. В Испания все още сме в процес на развитие, но сме доволни. Имаме 2 национални дивизии и още една регионална, като всички те са на доста добро ниво. Доволни сме. В Италия се играе американски футбол от 70-те години на миналия век. Имаме 45 години история. Имаме и над 100 отбора. 12 в първа дивизия, 20 във втора, 40 в трета. Всичко е много добре структурирано и ясно. Затова има и хора като мен и колегите ми треньори, които искаме да предадем нашите знания и на други. Според мен е много по-лесно на европейски треньор да обучава в европейски държави, отколкото на американските треньори. Затова тук сме 2 европейци и 1 американец. Ние знаем какви са проблемите в нашите страни. Крис Мерит ръководи футболната програма на най-голямата гимназия в щата Флорида. От неговите ръце са излезли доста играчи, които в момента си изкарват хляба в Националната футболна лига. Въпреки натоварения си график, треньора не пропуска възможност да посети Европа и да помогне на прохождащите в любимия му спорт. Американският футбол става все по-популярен в Европа. Радвам се, че мога да помогна на момчетата в България. Когато бях млад, прекарах 7 години като треньор в Германия и в Швеция и имам сантимент към Европа и американския футбол тук. Винаги съм щастлив, когато мога да дойда и да помагам. А кое е най-доброто място за американски футбол в Европа? Най-вероятно в Германия. Там просто винаги е имало много американци. Федерацията има много силна. Черепно-мозъчните травми са най-горещата тема в последните 2 години зад океана. Сключено споразумение между НФЛ и бивши играчи за компенсации заради проблеми след края на кариерата насочи светлините към тази тема с такава сила, че се стигна до изкривяване и излишна истерия. Според Мерит, много повече подобни травми се получават в спортове като колоездене, скейтборд, дори европейски футбол. Въпреки това, преекспонирането на тази тема удари здраво любимия спорт на американците. Наблюдава се такава негативна тенденция. Имаме спад с 10% в последните 5 години в участието на деца в този спорт. Но виждаме, че Националната футболна лига не стои с кръстени ръце и вече има много повече програми за обучение и обяснение на проблемите и това определено има ефект. Най-голямото предизвикателство пред нашия спорт в следващите години е образованието. Трябва да има повече и по-добре подготвени треньори. Струва само $3 да си купиш свирка и това те прави автоматично треньор в Съединените щати. А не бива да е така. Треньорите обаче трябва да имат материал, с който да работят. За да бъде успешен един спорт, той трябва да има правилната пирамидална структура с широка основа. Това е движещата сила и безценния ресурс, за която всяка федерация мечтае. А пътят за българския американски футбол тепърва започва. Ключово за развитието на този спорт е да се влезе в училищата с флаг, футбол. Децата, учениците, те са бъдещето. Ако покажеш футбола на тях, то гарантираш бъдещето на този спорт.